той ни отговори на въпросите на съветниците. Които поискаха вашата възда. Общинският съвет е място за правене на политика, взимане на важни решения, но колкото по-малко е място за политиканство, толкова по-добре. Така че тук е нормално всяка партия да направи декларация. Знаете, в едни партийни централи, в едни партийни събрания се събират, мислят за тези декларации. Те се четат, но тези декларации, тези изказвания са част от работата на политическите партии. Те са длъжни да го направят, дори и да не искат съветниците. Те трябва да ги направят просто такива са поверите на партийните структури. Но пък не трябва да позволяваме това да доведе до политиканстване. Тъй като, както видяхте, ние успяхме днес в един много конструктивен идеологичен тон да се разгледаме точките, които са важни. И това беше по-важно. Така че за мен е голям успех на Общински съвет Пловдив, че днес не допуснаха политиканстване в залата, което щеше да бъде всичко, но не и градивно за града. Така че аз съм изключително доволен от така развитието на сесията днес. Успяхме да направим съответния конструктивен дебат по важните точки, както видяхме да тръгнахме точките и за общия тръсен план и за бюджета за фонд Козлодуй и финансирането, този толкова важен проект за Пловдив. Така че това бе добрия начин на провеждане на сесия и смятам, че това е правилният начин, така трябва да бъдат провеждани всички сесии. Естествено, трябва да има политически декларации, те се пишат в фини партийни офиси, те се четат, но това не трябва да предизвиква да дава тон в работата на Общинския съвет, което и успяхме да го направим. Така че Общинския съвет Пловдив в случай може да бъде даден за пример с днешната сесия. Господин Ковете, прокуратурата ви разследва. Дали ще се отстраните от поста сам? Иван, заедно говорим. Ще си давате ли тази оставка, господин Ковете? А не е тема, която защо трябва да бъде. Двама нови зам-председатели от ГЕРБ, това какво означава? ГЕРБ е най-голямата партия в Пловдив, не само с оглед на резултатите от последните няколко избора в Пловдив, а и с своите представители в Общинския съвет. Пловдив, ГЕРБ е партията, която се нагърби с тази нелека задача да управлява Пловдив и присъствието на едно сериозно мнозинство в председателския съвет, който днес наблюдаваме, респективно отразява нагласите в обществото на база резултатите, които ГЕРБ